Bak yanımda başlayınca. Кому стали гачи, что ты двое гоя, где папчи? Ари, Майку, куста, мрек, не можешь убьем Миони. Бета почва лут. Трагу, стоим банка. Отравлен да был слон. Да, два, черт пиндит. Каец к нему. Ларе, иди на пошу. Перезу ему. Этому. Эй, кади. А ты можешь баря фактировать, типа, майк. Каец к нему. 17, 17, 16, 15, 14, 13, 12. Юане! Юане, рвей! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Мочи долго протяжешься? Давай. Куста, вот. Ты почем на ворте? Вот, вот, пачули, блин. Паннах, паннах, дубка там, маньяк. Куста не? Вау! Юане! О, ти твържу към лаптопа. Там на шушаш. Ванка! Аут! Буквально нищо не зачу, човек. Без майта, буквально нищо не зачу. Ти включи дрель, човечек! Давай, наве, наве! Идет. Да. Чуваешься? Да, чуваешься. Уставка в рафо. Не знам. Ты на чем вам? Ты пошли, да. Вау. А ему останется, что там видишь, где ты закалываешь. Слушай, как ты сейчас рыть сушал, когда зачешь? Я сушал тебя. Может, что это? Аре! После не гледаме тиквит. Тиквит бутка на дръмга на човек. Ко трябва пеем тука? А при всички тият примича. Не, при дръмга на... Дръмга на Иван. Дръмга на маняк. Бийте го, бийте го. Няма покуши на материала към му и па майката. Що покуши на материала? Дръмга на маняк. Що покуши на материала? Е, покуши на горе. Никой не ги иска. Самолетите никой не ги иска, брат. Самолетите никой не ги иска, маняк. Не, иска ги иска само. Дома. Бама, трябва иска. Всички те на Дръмгана. Ти всички те на върховното вържа, маняк. Дръмгана. Е, чупят го, бе. Чупят го, маняк. Чупят чуи Дръмгана. Би, бе, ти, брада, чуиши. Чупя го, чупя го, аз за вас го чупя, давай, чинчет. Ам тук заболяма ръката, аре бе, по-бързо при нас всичко е. Майко, тук всички лопат по Дръмгана. Мале, мале. Всички лопат по Дръмгана на човек, това си го. Аре, почи го чупай, момчета, дай, дай, дай. Ема не му е прави нещо, аз че се трябва да строи. Мане, шмъкташ. Дункайч, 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 давайч. Да, ще трябва да бъгам, мане. Очень мало, чтобы чупим, чита, давайте, чупим его. Трава, жи, заразни гонта, линя, маняк. Но сам видите, че вече никой няма. Още мало, дай, дай, дай. Дай, дай. Иване, кого въртиш, бе? Ама, не ги изкарва нищо, бе. Дръмгана, маняк, правим дръмгана. Йес, йес. Йес, бе. Йес, бе, йес, бе, йес, бе, йес, бе. О май гуднес, о май гад, о май гуднес, о май гад. Та-та-та-та-та-та-та-та-та.
Ко стана е? Вълчене? Е, вулкана гръмна! Вулкана е издригла, братко. Вулкана е издригна банка. Давай, знам го, бе. Где е вулкана, бе? Маняк! О, топ, така рече, маняк. Стойте възко, стойте възко. Рицава! Не! Майка му да ипа! Едно в тези дълъз. Ай, Рита, оттам ли беше? Да! Майка ти тъп! Една в тези дълъз, брат! И пият майка, там пани друга дема! Сега е бок. Ай, те пада! Пан от баба пи, тази човек! Още една топка! Ето го чутят! Не, чутят, маняк! Не! О, ти са 3-4! 4 топки, човек, чутят! Де ти уста? Айде! Чао, чутят! Айде, бабай, чутят! What the heck, маняк, защо чутят? Ега, гей, вулкана, изръгвай ли нещо друго? Няма поч, маняк! Аз съм на